Стаята на тишината. Имаше една малка стара квартира в центъра на града, която никой не наемаше. Говореше се, че апартаментът на третия етаж, наричан стаята на тишината, носил мистериозна тежест и никой не можел да остане там задълго. Наемателите напускаха след броени дни, твърдейки, че стаята е прокълната и крие ужасна тайна. Но какво можеше да бъде толкова ужасяващо в една обикновена стая? Когато Елена, студентка по история, научи за свободната квартира на символична цена, реши да се премести там. Въпреки слуховете, тя беше уверена, че нищо не може да я изплаши. Историята, разказвана за стаята, звучеше като измислица, предназначена да привлича туристи. Но още първата нощ всичко се промени. Стаята беше странно тиха. Нямаше звуци от улицата, нито шум от съседите. Абсолютната тишина създаваше усещане за глухота. Докато лежеше в леглото си и се опитваше да заспи, Елена усети нещо необичайно. Тишината сякаш ставаше все по-плътна и натръпчива. Когато се обърна към прозореца, забеляза, че всички сенки в стаята бяха неподвижни, като че ли въздухът се бе застинал. Изведнъж от дъното на стаята долетя слаб звук, сякаш някой прошепваше нейното име. Тя се надигна и се огледа, но стаята беше празна. Отново легна, решена да не обръща внимание на странностите, но шепотът стана по-настойчив. Елена! Елена! Запали лампата и отиде да провери всяко кътче. Всичко изглеждаше наред. Тъкмо когато щеше да изключи лампата, я забеляза. Странна фигура застанала въгъла на стаята. Беше бледа и сякаш направена от сянка. Очите й бяха черни като въглени, без никаква светлина, а устните й бяха застинали в неестествена усмивка. Фигурата не говореше, само гледаше. Елена замръзна, неспособна да помръдне, докато фигурката бавно се стопи в тъмнината. Реши да се престори, че е било сън, и легна, но през цялата нощ усещаше, че нещо стои до леглото й. На следващата сутрин се разрови за историята на апартамента. Научи, че предишната наемателка, млада жена на име Мари, била намерена мъртва в тази стая. Според слуховете, тя била обсебена от стаята на тишината. Вярвала, че чувала гласа на починалата си майка, която се опитвала да я предупреди за нещо. Преди смъртта си Мари била написала на стената: Тишината поглъща всичко. Вечерта Елена, все по-разтревожена, се върна в стаята и забеляза нещо ново. Стена, на която се бе появил надпис: Аз съм тук. Ледена вълна я обля, докато се взираше в думите, които пулсираха, сякаш написани с нечия кръв. Тишината стана оглушителна. Всяка дума, която се опитваше да изрече, беше погълната. Нямаше звук, само студ и тежест. Шепотът отново изпълни стаята, но този път не беше нейното име. Гласовете казваха: Няма да избягаш. Не и този път. Запали свещ, за да внесе светлина, но виждаше как сенките се събират около нея. Те се превърнаха в множество лица, чието уста бяха разкривени в мълчалива агония. Всички гледаха към нея и в очите им се четеше болка. Елена събра сили и избяга, но тишината сякаш я следваше, шепотът звучеше в ушите и дори след като напусна апартамента. Когато се обърна за последно, видя фигурата на Мари в прозореца с застинала усмивка и празен поглед. Днес апартаментът все още е празен, но хората разказват, че ако застанеш до вратата му, можеш да чуеш шепота на духа на тишината, който търси поредната си жертва. Абонирайте се и се присъединете към нашето тъмно пътешествие. Ако сте готови да се изправите лице в лице с собствените си страхове. Но помнете, веднъж влезли, обратен път няма.